силиция. Така поднесен по този начин детски организъм може да мобилизира силите и да се предпази от заболяването, което настъпва. Следващия продукт е Бибик или Бъди голям. Това е също продукт с много интересен вкус, много обичан от децата. Той се дъвчи, представлява едни такива малинови таблети, които се дъвчат. И той е изключително важен продукт за растежа на децата. Съдържа много важни витамини, съдържа калций, който е необходим за растежа на зъбките, на костите, за правилното формиране на костната система. И най-важният елемент в този продукт е силиция. Той тук е като органичен силиций от екстракт от бамбук, от стъблото на бамбук. Всички знаем, че бамбука е едно от най-здравите растения. В Китай има мост, построен преди повече от 1000 години, който все още е здрав. Ако не достига силиций в организма, 76 елемента не могат да се усвояват правилно или се усвояват неправилно. Калция пък е основа за формиране на костите. Силиция за оформяне на меките тъкани, за сухожилията, за стените на кръвоносните съдове, стените на стомашно-чревния тракт, за оформянето на сърдечните клапи, за хрущялите. Важен е и за изграждане на сухожилията и за жлезите с вътрешна секреция. Тоест, силиция е изключително важно условие за формиране на нормалното развитие на децата. При възрастните също той не достига и затова този продукт може да бъде приеман и от възрастни, особено от по-възрастните хора. А освен това, силиция прави кожата млада, прави еластична и това влажността се поддържа по-балансирано и по този начин това се отразява и на външния вид. Така, следващият продукт се казва Бисмарт, бъди умен или бъди съобразителен. Това е продукт, който скрит в един много интересен вкус, всъщност дава на детския организъм това рибено масло, което ние възрастните познаваме като едно нещо, което беше доста неприятно, когато ни го даваха на едни перлички, спомнете си детството, а той тук е с приятен плодово-карамелен вкус. И представляват рибки, които са за дъвчене, за смучене. И когато желето омекне, всъщност на езика попада рибеното масло, но то е наистина завуалирано и децата го приемат много, харесват го и за тях това е изключително голяма радост. Т.е. те с радост приемат продукта. Той съдържа рибено масло и това е основната съставка. Всъщност са омега-3 киселините, масните полиненаситени киселини, които в нашия организъм не се синтезират, детски организъм не се синтезират. Принципно те не достигат, дори и при възрастните, и при децата също. Това е масло, което е изключително отговорно за формирането на клетъчните мембрани, т.е. за пропускливостта на хранителни вещества и съответно за изчистването на клетките, т.е. за освобождаването на токсините. Или една своеобразна митница. Това представляват мембраните. Благодарение на това всички процеси на обмяна на веществата в детския организъм протичат на клетъчно ниво, протичат правилно. И това зависи основно от омега-3, масните киселини. От тях зависи особено състоянието на нервната система, на сърдечно-съдовата и на ендокринната система. Така че този продукт допълнително подобрява зрението при децата, състоянието на черния дроб, на кожата, на косата, способства да се подобрява когато децата са вече ученици, пък и в детската градина. Обучителният процес, по-правилно да се развива паметта, да се усвояват знанията и да се концентрира вниманието. Днес децата ни са невнимателни, не са концентрирани, не могат да се съсредоточат, именно защото не достигат тези полезни омега-3 киселини.
А пък за възрастните, разбира се, те също са необходими и само ще отворя една скоба да кажа, че от тях зависи правилно състояние на кръвното налягане, на сърдечно-съдовата дейност, те снижават холестерола, т.е. премахват риска от атеросклероза и имат много мощно противовъзпалително и антиалергично действие. В продуктите за възрастни, които има компания Vision, те също се съдържат, затова може да попитате хората, които са ви поканили, да ви насочат. BeSmart е много нужен продукт и той се приема, неговия курс на приемане е месец. Тоест един месец, след това може един месец да има да се почивка и след това отново. Но е хубаво поне през месец да се дава, защото тези омега киселини ние можем да набавим единствено от рибите. И то от не всички риби, от специални по-такива дънни риби, от рибите, които растат, които живеят в дълбоки води, това са сьомговите риби, затова есетровите риби, а всички ние едва ли можем да осигурим на децата си в рациона ежедневно ползване на такава храна, консумиране на такава храна. Следващия продукт се казва BeChocolate и това е един подобен на LifePak Junior, за който аз вече говорих продукт, с малко по-различен какао вкус, по-сладък и като баланс на витамини и минерали обаче подобен. Той съдържа декстроза плюс цялата гама витамини и микро- и макроелементи, витамини и минерали, подобни на LifePak Junior. Декстрозата е съставка, която гроздова захар, която се явява главен източник за енергия на клетките. И това е най-простата и бърза форма, всъщност да се получи енергия. Затова продукта се нарича Бъди бодър. И допълнението към него, към декстрозата, витамините от групата Б, например, които предпазват децата от уморяемост, от раздразнителност, дават възможност те ежедневно да бъдат концентрирани в училище и да понасят натоварванията, които имат, защото всички знаете колко е важна адаптацията на децата към учебен процес и въобще към дневните нови форми на дневен режим, защото всичко това се явява стрес за организма. И благодарение на този продукт те са издръжливи и в същото време това не засяга и не касае пагубно тяхната нервна система, което съответно не води до изтощение като имунитет и съответно предпазва децата от болести косвено. Това е продукт, който съдържа и достатъчно количество витамин С и много големи други източници, сериозни на антиоксиданти. Това защитава децата от сърдечно-съдови заболявания, от онкология. И това, онкологията е дума, която не бива да ни плаши. Просто ние трябва да профилактираме, не да се страхуваме от нея. И знаете ли, всъщност, благодарение на тези продукти, аз не случайно засягам няколко пъти темата за сърдечно-съдови заболявания, намесваме онкологията, говорим непрекъснато за наднормено тегло, говорим непрекъснато за нов риск при децата, т.е. за по-голям риск от диабет. Защото децата ни не се хранят правилно, защото децата ни имат достатъчно стрес и това са двата основни фактора, които могат да отключат такива заболявания в ранна възраст. Сериозни заболявания, които да променят тотално живота на децата в бъдеще. Затова наистина продуктите са много нужни в днешно време. Това е една защита, която вместо да се страхуваме наистина, по-добре да ползва децата и да няма страх от тези заболявания. Следващия продукт се казва BeWise и това е изключително вкусен продукт под формата на ягодови таблетки, розови ягодови таблетки. И моето наблюдение е, че децата като че ли първо се насочат към него, когато имат пред себе си отворена кутия, в която има всички детски продукти. Той има страхотен аромат. В него всъщност също се съдържа декстроза, т.е. тази гроздова захар, която дава бодрост, която дава добър тонус. И всъщност тя е източник на енергия. В него има
допълнително B1, B6, PP, D3, витамин С, витамин Е, бета-каротен. Има магнезий, има желязо, има селен, цинк, хром, манган, селен и може би най-основният продукт йод. Но първо за цинка да кажа. Цинкът и селена се явяват много важни антиоксиданти. Цинка отговаря за интелектуалното развитие на децата и ако той не достига, интелекта се снижава на 20-30%. Тоест, ако децата получават ежедневно достатъчно цинк, това поддържа капацитета на тяхната памет. И допълнението или основният продукт, аз казвам тук е йод. Когато йод не достига, той участва в формирането на хормоните на щитовидната жлеза и ако той не достига, в бъдеще се развива всички тези болести и автоимунно заболяване Хашимото и болести на щитовидната жлеза. В България статистиката е много страшна и вие виждате на слайда. 60% от децата в Източна Европа страдат от дефицит на йод. И това е страшно опасен симптом, защото наистина води до нарушаване на много функции и до неправилно физическо и психическо развитие на децата. И йода в продукта Билайс е натурален и може напълно да запълни този дефицит и да даде гаранция за бъдещото формиране на правилно психическо и физическо развитие у децата. Ако в бременността този продукт е препоръчителен и при бременност да се ползва, когато при бременната не достига йод, има опасност да се родят глухонеми деца или деца с неправилно умствено развитие, или пък деца с много малък кръст. И разбира се, дефицита на йод, съответно в бъдещото поколение, пречи за хармоничното развитие. Вие чухте какви могат да бъдат последиците. Затова Билайс е наистина основен продукт, който влиза в развитието при децата, в детски организъм. Следващия продукт се казва LifePak Junior Be Healthy. И не знам как да ги степенува, аз за всеки продукт ви казвам и той е вкусен, и той е още по-вкусен, но Be Healthy може би е един от продуктите, от детските продукти, на които и възрастните не могат да устоят, защото той в себе си съдържа само два основни компонента. Това е витамин С и прополис. Витамин С, таблетките имат приятен вкус на лимон и на портокал, на цитруси и витамин С знаем всички, че е основният антиоксидант. Той предотвратява такива възможни вирусни състояния. Има много мощно мобилизиращо за организма по отношение на имунитета действие, а прополисът пък това е пчелен продукт, който представлява смолисто вещество, добива се от цветовете, пчелите го добиват от цветовете и когато, знаем всички кошерите, пчелите го използват за да запушват дупчици и да се пазят от проникването на инфекции, проникване на бактерии, на вируси, които да причиняват болести при тях. И всички продукти, за които аз говорих, основно подкрепят имунитета и формират имунитета. А този продукт директно има силно антисептично действие. Тоест, той се явява допълнение на всички останали, защото смучайки тези приятни таблетки, ние има локално действие и при борбата с състоянието на заразите, на вирусните и бактериалните инфекции. Много вкусен продукт. И когато той се използва, да речем, на всеки час да се смучи на такава таблетка или да се схрусква, както иска децата, по-добре да я смучат, но това наистина може да предотврати сериозни инфекции. И той също би могло да бъде една такава имунна инжекция. Допълнение към всички останали продукти. Това са продуктите от серията LifePak